Да си купя аудиосистема, която вече е разопакована? Малко съм скептична. Хайде да видим. Въпреки че кутията на Creative Stage CA е отварена, след сериозен преглед установих, че това не си личи по нищо. Даже ако не беше упоменато, нямаше и да разбера. Най-важното в случая обаче е, че самата система няма нито козметични забележки, нито такива касаещи нейната функционалност. Всичко е 6. Честно казано съм изумена от качеството на звука на Stage CE. Мощно и плътно аудио, което те обгражда и те изритва от дивана по най-приятния възможен начин. Когато гледам филм или сериал, се чувствам сякаш Ханс Цимер е в хола заедно със своя орган. Реша да си пусна музика. Тогава вече става парти. Извинявайте, съседи, тук са моментите с музиката. Аудиосистемата в момента е на неприлично ниска цена, така че ти предлагам да спреш да скролваш и директно да се насочваш към Restock.bg.